предложенията, които получавам като цяло, да дойдат и да станат реалистични в, и в това материално измерение, в което живеем. И тогава ще видим. Може пък и да, и да изпълня някой. Да, вие знаете и ясно какви са моите планове, желания и къде 100% ще опитам, докато не получа някакъв пряк отказ в лицето. Една кара, директаменте, клараменте. До тогава да, ще имам надежда за това. Впоследствие, какъв ще ми е пътя от там нататък? Ще го преразглеждам. Дали е алтернатива? Разбира се, заповядайте. Не е само това. Има много други неща, които се правят. Обаче аз не виждам по никакъв начин политическа воля в и от частното към общото да се сеща долу и от общото към частното да се сеща горе. Та, не виждам никъде някакви от поетите ангажименти в преговорния процес нещо да се е изпълнило, за да мога да продължавам да изобщо да говоря. Аз изобщо вече не ми се занимава, казва ви, просто не искам да ви слушам, искам някак си да го затворя канала, защото просто безсмислено е. Губим времето нашето, на децата, вашето, на света, на вселената, на тези хора, които в момента съществуват и са в състояние да направят нещо хубаво. Тези, които са взели решение да се даде шанс на човечеството. Просто повечето явно не сте и за тази игра, да ви кажа честно. Та така за по този въпрос, чакай да го свършим, да ги свършим клиповете на друго. О, да, да поздравим дъщеричката си, обожаваме малко Маренце, татенце, вчера исках да те чуя. Много те обичам. Чуди се, какво правикаш. Дано да си имаш приятелчета, както съм ти казал, те си обичаш много. Софенцето да имаш с кого да си играеш, близки другарчета от деца. Виж, поздрави Емо Ива. Аз не знам какво детенци им се родило. Виж, с него си играем. Емир от горния етаж също. Тези, където живееха срещу нас, си спомням по-малкото момченце, то беше на твоите годинки, ама трябва да ми кажеш как се казваше. Та, така е да. И... О, още един ме ще да предам. Обичам те, Мария.